В случая, ако съм тръгнал да режа така, автоматично изключва. Заради отката. Това е задължително. Задължително се... Тоест, затягането на веригата, тя вече е малко пренатегната, тъй като е топла. Ако искам леко да я освобода, тук освобождавам и си настройвам. Тоест, зависимост от температурните условия. Маслената помпа, резервуара за масло, е доста голям и се вижда колко е пълна. Маслената помпа, с която и да е отверка, много лесно се регулира. Тази част е отделна, тъй като доста често се унищожава и отговаря на 35 кубикова машина. Отключвам задължително. Ако не работи, след 12 секунди тя автоматично се изключва. Като сега... Общо няма. Колко каза, че може да направи разрези? Спалихме дървесината.